Добре дошли, приятели. Добър вечер. Как сте? Как сте? Има ли хора? Има. О, има. Много бързо. Това път взеха да идват ората. In my stream. Тук ще го пуснах, както виждате. Пием бричка. Тучел са. Знам ги тучел, сте са маняци. Добре. Взеха да идват ората. Хай, ахой, добър вечер на всички, ахой. Лил, какво правиш? Стримвам. Това правя, приятелю. Това правя. Ти какво правиш? Върви ли стрима? Ме е интересно. Или не върви? Би трябвало да върви. Не виждам причина да не върви. На който не му върви да рефрешне. Налазват хората, налазват. Отлично. Галя е до мен. Галя, помахай на хората, мисля, че ще няма. Да, много хубаво маше. Не знам къде се виждам. Ето е Галя. До мене ще играе сигурно Binding of Isaac, къде е някаква пастичка в момента, ама ще кай на здраве. Ще пим биричка. И да се впусваме в света на игрите, викам. Само да изчакаме една-две минутки още да влезат хората, да не изтърват началото. И започваме. Този стрим ще го има в тубата. На който не му... Върви стрима да рефрешне страницата. Не, чичимите не мога да ти кажа Hearthstone акаунта ми, защото няма място за приятели. Идем сега какво стана. Днеска не знам дали сте гледали епизода, но при малко пуснах епизод на Minecraft. Мишката ми е нещо много бърза, а така е по-добре. Пуснах малко по-рано епизод на Майнкрафт и стигнахме до тук. Му е тъмно, сякаш ме дочита. Не, просто тук е тъмно. Кой е това? А. И сега ще се качим нагоре да търсим Netherworld. Ох, само трябва да внимавам да се направя хубава стълбичка догоре, да е стабилна, да не взема да падна от някъде. Е така, ще се качим малко по малко нагоре. Защото имаме мисия да намерим Netherworld, за да направим нужното ни квестче за руната. Чувам нещо горе, което не ми харесва. Обаче аз както винаги съм неподготвен и нямам кол, за да се направя торчове. Как сме мина изпита на Галя? Галя, как ти мина изпита? Шестица имам. Шестица има. Чай да усиля малко микрофона. А така. Sims на стрима няма да играем, приятели. От сега ви казвам, Sims на стрим никога няма да играем. Не ме питайте за стрим, за Sims. Ще играем Minecraft сега, а после какво ще играем, само Didody знае. Така че... И той май не знае в момента. Сега, стигнахме най-догоре. Има обстрелват, разбира се. Още преди да сме стигнали. Обаче не ми харесва локацията, на която се намираме. Изобщо. И нямаме оръжие. А, откъде идва той? Глътен и шарт. Всеки път като я май нещо тук и ми дава глътен и шарт. Сега бързо бягаме на... Ето на там. Глезови не, моля ви. Оф, недър скелетони. Тук сме за малко Netherworld. Това не трябва нищо друго. Имаме ли стреляваме 9 стрели? Да се надяваме, че няма да се... Ох, да се надяваме, че бързо ще намерим. Какво става така? Само да не ме изненада в гръб. Защото няма да ми е никак приятно. Така че мисля да направя... Оф, това е такова. Мисля да блокирам пътя. Да не може никой да дойде в момента при мене. Тук да се направя мостче. И да продължим за напред да търсим Netherworld-а. Много е красив този Nether, обаче. Много ми харесва. Ще играя спокойно и внимателно, за да не умра, защото знаете, че не ми се умира. Не искам да умирам изобщо. Тук ще скетерим нагоре сега. Да видим само как върви стрима. Галя в момента не може да ви отговаря на въпросите. Тя взета да играе Binding of Isaac. Може би малко по-късно ще направим като в предния стрим Question and Answers, да съберат малко повече хора. В момента има 60 човека, където гледат. Може би като съберем към 150 човека, тя пак може да вземе да прочете малко въпросите. Но за сега ще играем. Не лаги, супер, как ме не спита, ще се има, да? Ще играеш на Sims, казах, че няма да играя. Ахой на всички, на здраве! Ако го поканят от Hermitcraft, дали ще играе, дали ще приема, как няма да приема. Видели сте.
Хърмит Краб, чакай, той не е ли дето и той е вътре сега? Кой не би приел в такъв сервер да влезе? Така. Тук виждаме приятелчета, които не искам да се занимавам с тях. Следователно продължаваме да се катерим нагоре. Последния начин. И не ми харесва пак къде излязах. Защо не ми харесва къде излязах? Ако умра някъде тук ще е много жалко. Книгите ми са в мене, което ме... Кой се сервер да те приемате? Ето и доктор Енда. И Харстон ще играем, но по-късно ще играем Харстон. Добре, просто I'm gonna make a run for it. Don't shoot me. Окей. Okay. Това е Redstone. Оха, как ми трябва Redstone. Там виждаме... Трябват ни сгради. Аха, аз тук бяга, бе. Аз тук дойдох. Дали така? Ох, виждаме... Друг такъв... Оф, няма нищо това, което търся нататък. Трябва да отида сигурно. Чайте да хапнем. Глътани шарт. Само трябва да съм внимателен, защото бидето ме ще ми е много тъжно. Че бързо не е. Ма удари в гръб. Е, от тук се качих, нали? Да, точно така. Така... Може би шо... Аааа, масти, не. Това масти ли са? Някакви такива хора са странни. Що тук няма нищо. Те май са пасивни, което е добре. Може би, ако убия няколко блейза, също ще ме е по-такова да се направя Netherworld. Но трябва да... Ух, не. Не моля те, остай ма. На колко живот е? О, това е такова огнено. Yes, убил го. Това ми даде? Кого ми даде? И може да се направя торч. Супер. Тук има спаунър, който ми мисля да щупя. Още е такъв. Вуй, накосам. Уу, Blaze Rod, супер. Това беше накосан просто. Как щях да падна и да се загубя книгите. Просто... Оф, тук не ми харесва. Не мога целвай. Ох, още един спаунер. Защо ми трябваше да дам тук? О, това не са диаманти. Не, 8 умор. Сега аз къде дойдох? Аз се загубих. Край, това беше. Не съм оцелили нито един път до сега. Нито един път не съм оцелили. Аз мисля, че от тук се качих, нали? Сега да видим Netherworld как се правиш точно. Да блокираме тук хода. Направих си дека, ама сложих вместо Weapon 2-3. Добре, кога ще има Evilcraft? Evilcraft няма да има сега, не ми се играе Evilcraft. Играем ми се този мод пак. Каналът е в YouTube. Ще бъдеш тайм-аутнат. Телефона ми е HTC One M8. Ме е телефона. Така, сега. Usage. Blazing Powder. Първо да видим Netherworld как се правеше. Защото ще ми трябва само един, така ли иначе. Netherworld. Рецепта. Netherworld се прави с Alchemy Catalyst и Blazing Rod. За Blazing Rod ми трябва два такива. Следователно. Не можем да се направим по някакъв начин Blazing Rod. Един Blazing Rod не трябва. Essence of Blaze. Добре. Ще отидем да бием Blaze. Трябва да убием един Blaze за един Blaze Rod. Лош. Rip the Duty. Еми, да се надявам, че няма да рипнем, но е малко вероятно. А добре, добре сме. Ще чакаме сега да се хилнем и тогава ще отидем. Ще имам нататък фактически. Да съм по-близко ако умра, защото е много опасно. Много опасно всичко тук. Блейз, къде си Блейз? Тук има лава. Добре, защо ме той е Блейз пода? Трябва Blaze Rod. Ето, ето тук ще вземем Blaze Rod. Ако успея да го убия защо някога, то спичага. Ай, натам ще проверя. Макар че аз тук бях. Оф, този газ стреля. Ето тук не е пътя. Ето тук ще чак да падна. Ще много стрелят. Не. Оф, много неприятно. Е, на тук ще видим какво има. О, там има някакви работи. Добре, толкова си не мога да намеря Netherworld.
къде се спалва някъде да го обера направо. Не искам да бия такива. О, моля те, не, не. Къде се спална този? Оф, още идват. Още идват. Фак ми, скелетон. Това е много неприятно. Много, много неприятно. Soul Frey. Той е меч, още не се е деспалнал. Ще трябва да отидем сега до там да си вземем нещата. Но първо ще смелтнем малко желязо, за да си направим броня, защото много ме бият просто. Много ме бият. А меч не може да си направим, защото нямаме злато, така или иначе. Рип, 115 човека, добре дошли на всички. Така, още един, който иска тайм-аут. Ай, Sims, искам да знам дали ще момче или момиче. Ще има Sims епизод утре, така че днес няма да има. Казах на стрим няма да играя Sims. Вече няколко пъти. А сега искам да смелтнем малко набързо желязо, да се направя броня, ще отивам там. Опа, това е тинве. Той път ще си направи хубав меч. Докато чакам, ще обера и градинките. А иначе, трябва да видим сега. Дали по-лесен начин не може да направим меч. Единственият такъв от... Няма. Трябва ми злато да се направя другото нещо, за да стане. Трябва ми злато да се направя формичката за правене на мечове, така че тяме да продължаваме да търсим Netherworld. Ще убием просто един Блейз, но ще бъда по-внимателен да не умра. Както умрах току-що. Защото съм слабист. Даже аз... Аз главно сега отивам за книгите си. Аз нямам нищо, кой знае колко важно друго в мене си, но си искам книгите. И пък без това трябва там да ресърчнем. Офикирката ми е там, така че... Сега ще се крафтнем една... Докато се крафта това, ще се крафтна и... Една нова желязна кирка. Нека се крафта това сега. Така. 110 човека. Добре дошли на всички. Тайм-аут за сайт е една секунда. Ако аз ва тайм-аут на 10 минути, защото някой път се ва тайм-аутвам. Черпака трябва да е тук, нали? Ще правим мултитаскинг. Докато чакаме, защото искам да разширя. Да разширя фурната още от сега. Трябват ми още 3 блока. Точно ще стигнат. Супер. Така, тук ми трябва желязо. Само че всичкото желязо на света го оставих там да се пече, така че ще трябва да се направим ново. 14. Нека сложим 9. Да се смелтнат. Ще видим колко желязо ще стане. Абе аз даже защо там го смелтвам, като в това е много по-ефикасно, мисля да даваме 2 за 1. Но макар че аз съм толкова много желязо, че просто... I don't even care. Сега, правиме... Така, правиме... Така... Аз ги изчислих точно. Не. И... Сме готови от към дрехи. Този път ще сме по-внимателни. Да не стане като преди малко. Да ме убият, но може пак да ме убият. Те недерите са много силни. Положение, че нямам оръжие. Хубаво. Така... Фалцет. 3 фалцета сме направили. Чудесно. Следователно правиме 1, 2, 3. Ще ми трябва точно много такива сиренг брикове. Може би ще събираме, защото ще ми трябва да направя колковена. Колковена, да. Къде тук са тези? Къде ги оставих? Ага, ето тук ги оставих. Така, ще ми трябва един път да направим желязна... Всеки път, като го пусна, това ми спича, обаче много е уирд ситуацията. И стана по-голямо смелтерето. Супер!
Така е много по-добре. Може да смятате на двойно повече неща. Защото Галя в момента играе Байников Айзък. По-късно ще отговаря на въпросите, така че за сега само ме гледайте и се радвайте как играя, защото нямам време да аутетапвам, от време на време като аутетапвам да видя какво ми пишете, ще ви отговарям, ако е нещо по-важно. Ако има нещо важно по мен да питате, с клюмба DDD пишете, да мога да виждам. Древанбул. Древанбул, кой беше? Хеванбул ли бе? Аз се бъркам вече. Древанбул, Хеванбул ли беше? Много булища, много нещо. При музиката. Че тя е много лека музиката, бе. Е, толкова се намалям. Така, желязна кирка. Тук. Пейпър. Пейпър, пейпър, пейпър. Къде си пейпър? Един пейпър. И тул родове имаме тук една сория тул родове. Така, байнинг. Тул. Хоп. Обратно. Tool Station, вземаме на кирка. Само че ще ми разменим стата. Имаме кирка. За да направим меч, не трябва блейд, ама не мога да направя кастинга. Трябва ми злато за кастинга, разбира се, аз нямам. Тогава ще се направя от флинт отново, защото няма начин. Флинт. Момент да видим как се правише Sword Head. Flint Shadow Head, Flint Axe. Оф, то аз нямам меч, ако бяха дали, нали така? Ей, мамка му, защо трябваше да умирам? Защо трябваше да умирам? I don't understand the logic behind. Why did I have to die? Абсолютно мога да направим gunpowder. Така, в момента не мога да се направя такова, но ще се направя брадва поне, защото тя що горе става за оръжие. Ето брадва. Binding tool. Мисля, че само това трябваше. О, не, трябва ми и това. Те, не съм сигурен, сега ще видим. Ето, брадва за оръжие ще ползваме. И да, и малко храна и сме готови. Храна. Мик, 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 мик. Защо трябваше да умирам по дяволите? Защо? Защо? Ако пак ме убият, може би ще се пусна на peaceful, макар че аз не обичам да читвам, така че сигурно няма се пусна на peaceful. Понеже I'm not cheaterino. Ще направим спасителна мисия и ще си вземем нещата по някакъв начин. Ако това ми кажете как го слоях тук, ще ви призная. Сега да видя нещо важно да не взема в мене, тя ще ги оставим тук. Серинг брикове и това. Всичко друго мога да го върна. Да го загубя, смисъл. Само той е флинт, ще си оставя него. О, хубава биричка, хора, хубава биричка. На здраве на всички, които гледат. Вей, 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 вей. Разбрали новата, за новата Айзък, да. Как ти е стрима, ако не е тази на Дидо Дома Ди? Ните ми те ще се диспалнат. Няма се диспалнат, имам Гравстоун. А ходи на всички, това бира, бита ли е? Бита е, да. Направи си обикновен айрон меч. Не може. Обикновените мечове не работят. Сега ще ви покажа. Iron Sword. This weapon hits like a wet noodle. It can only be used for crafting. Не работят. Sword Blade. Трябва ми Sword Blade Casting. Така че, приятели, сорка, но не работят туловите, иначе бих се направил. Абе, някакъв друг сворд може да се направя, може би. Сворд. Ето ги всички свордове. Тези не работят майнкрафтерските. Bound Blade. Elemental Sword. Elemental Ingot. Но не мога да го крафтам това все още. Chameleon Sword. Защо не ми казва как да го крафтна. Steel Sword. Те защо не могат да бъдат крафтнати повечето. Paper Sword. Flint. Silver Sword. Няма. Няма, не можем да скрафтим никакъв сорт в момента. Sword of the Fallen Warrior.
Това е само украшение даже. Iron Broadsword. Ще трябва да ходим да си вземем нещата. Това си е. Първото Legendary в Hearthstone беше Alexstrasza. Тя беше първата. Това блокче ще се го запазя за репер. Тя е тулбайндове, майндове обратно тук. И да отидем да видим кой ще стане с спасителната мисия. Дома да... Да не ме притрепят. Галя играе до мен е чалендж на Binding of Isaac. Lemon Party. Оп, стрелнаха ма? Не, не, не. Що ми загасиха портала? О, не го е загасил на цяло, yeah, baby. Откъде минах аз? От тук някъде беше. Е, от тук да. Ха. То ще стреля да ма... Стреля. Де ме стреля, же, буклик? А, ето пътя. Yes, намерих го пътя. Много се дразнаш ти тя, обаче, много. Ама много просто. Уж май страх, че ще падна. Момент да взема малко блокове в нас. И да оправим тук дупките, защото... Знаете ли колко бързо се умира? Те, ви видяхте колко бързо се умира. И тая дупка тук да запушим. Сега, отиваме на спасителна мисия Let's find my stuff. Така се казва спасителната мисия. Дома да успеем. Брадата ми прави 5 damage. Flint hatched. Стрима, може да ми кажеш откъде да се сваля този мод пак? Този мод пак се сваля от FTP лънчера. Приятел, от FTP лънчера се сваля. Така. Пътя ето тук, нали така. От тук трябва да паднем долу. После да скачим горе по някакъв начин. Ще успея. В момента да направя едно като пилърче. Не! Ох, голямо говедо е той, бе. Не ме остави на мира. Тук виждаме теста, приятелчета. Установихме. Здравей. Имп! Добре. Щом импа не ни закача, това е много добре за нас. В дано да няма много уедър скелета ни, защото ще са ми проблем. Уф, уф, уф. Къде умрях сега, един господ знай. Някой ми каже къде умрях. Е там умрях някъде, поне не ма гонят. Момент да хапнем, е там бях. Как можа да ме убие толкова лесно той? Така. Сега. Падай долу, падай долу. Падай долу. Падна. Тук има още един. Чао. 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 Е, натам сме. Почти съм на 200% сигурен. Добре, не ме гони. Е, тук ме убих. Да. Ето ми го и Gravestone-а. Така че момент да блокираме пътя за момента. Айм блокчета повече. Ще се намарвам. Те сме стрелят от тук. Не, спри да стреляш, човек. Ще се успеем да се вземем нещата, обаче усещам го. Взема ли си нещата, убивам един Блейз, взема един Блейз Рот и се разкарвам от тук просто на секундата. Просто бе да се замисля, се махаме от тук. Ха. Така. Титлата ми е това. Иху, нещата ми. Този... Атак, 1,5. 5 демидж. 3 демидж, аз ще ги атакувам с брадата, тя прави повече демидж. Сега, да сложим титлите. Титлата. Хоп.
Трябва да видим какво слага други работи. Много лаги. Ако ти лаги от тебе. Опс. Наистина лаги. Ти да ни пуснеш да сваляш. Не. Богато мога да сваля. Ще питаш да? Момент, хора, от мен е лага, сега ще го съправим да го фиксна. Сега ще съправим да го фиксна. Нещо, интернета ми се прецака. Окс. Ха. Що така ми се прецака интернета? Много странно. Предния път нямах проблеми с интернета, сега нещо му е досва. Бре. Много зле. Какво мога да направим по въпроса? Така не мога да стримам аз. Трябва да е хубаво качество на стрима, че не ми харесва. Бре, защо така се прецака интернета? Момент, се справя на телефона. Интернета насякъде да го справя. Няма, просто тук във Варна, както ви казах, е много слаб интернет и затова главно избягвах тук да стримам, но преди няколко пъти като стримах нямах никакви проблеми. Но сега определено имам проблеми. Абе, не от сайта, от мене си е лага, хора, от мене си е. Hitbix, Mikbix. От мен е лага, просто с 1000%. Аз виждам, не от сайта. Интернетът не ти останал включен да подваш нещо, нали сваляш и това? Да, но защо проверих, не е включен. Не? Сега това ще проверя. Хора, ако продължава така, просто ще спра стрима, защото така няма смисъл да таковам то. Аз виждам, че интернетът в момента е ужасен. Не, на 30, аз интернетът тук е много слаб. Ма не от недъра, бе. Не от играта, от интернета ми е. От интернета ми е, защото аз мога да се виждам постоянно като стримвам как ми върви интернета и в момента виждам, че е на червено и ми лаги мега много. Може да пробвам да ресна с рутера. Това е единственото, което мога да пробвам. И ако се оправи, ще се оправи. Ако не, няма да се оправи. Така че, сега ще се... Не от недъра, хора. Какво общо има недъра с интернета ми? Няма нищо общо. Нищо общо няма, хора, недъра с интернета ми. Искам да убия един такъв глупендър. Това е мой. Лъка ми тук ли е? Окей. Айде умри. А, така. Сними. Абе, как ще ме запалиш, бе? Оф, ме запалиха. Момент. Добър вечер, бътава не лаги, как е иначе? Не, лаги ви. Лаги ви, повярвайте ми. Ей, сега се връщам от тя да ресетна рутера. Не се оправил.